започва най-дълго очакваното и обичано събитие – парад на ретро автомобили и мотоциклети Сливен 2024 година. 11 години организаторът от клуб Туида Класик прави това наистина страхотно събитие, което привлича и малки, и големи. И сега до мен е председателят на клуба, господин Валентин Дойчинов. Здравейте, кажете ни сега какво ще видим в днешния ден, освен тези страхотни ретро автомобили. Надявам се, здравейте на всички, добре дошли. Отблизо и далече, надявам се най-напред доброто настроение да не ви напуска. Виждате какво е времето с нас, прекрасно време. Надявам се да си прекарате приятно, да се забавлявате и да ви пожелая много настроение, не само сега в момента, и при целия ден, а и ние откриваме сезона, първи сме за годината, така че настроение и удоволствие от това, което правим през цялата година. Добре сте дошли още веднъж. Добър ден, казвам се Георги Христозов, от град Пловдив съм. Автомобила, който притежавам, е Fiat Balilla, производство 1935 година, 4-цилиндров редови двигател, 995 кубика с мощност 26 конски сили. Автомобилът е внесен преди година и половина от Италия в уникално състояние. Сертифициран е там в тяхната местна организация италианска като исторически автомобил. Отзад е с златен номер. Това са медали на автомобила, по където е ходил на ретро паради в цяла Европа и е печелил. Същия автомобил през 2007 година на конкурс за елегантност в Милано печели първо място. Автомобилът е в движение и е в оригиналния си вид. Няма никакви промени по него. Не се кара всекидневно, стои винаги на закрито и в месец един-два пъти се изкарва за тези ретро събори. Казвам се Георги Василев от Сливен. Представям автомобила Буик 28 година, американски автомобил, реставриран. Собственост е на Валь Дойчинов, организатора на събитието, и на сливенски клуб Туида 2012, председателя. Уникалното БМВ от 36-та година. Единствен екземпляр, запазен. Много автентични автомобили има с уникална реставрация, перфектно състояние и така. От град Ямбол съм. Автомобила го купих 2009 година от Англия. Казва се Робин Худ Спорт. Беше с обратен волан. Аз му обърнах дирекцията, я направих както в Европа. Двигателя на Робин Худ Спорт е на Ford Sierra мотор. Реплика е на Лото 7 57 година, а производството на този автомобил е 1988 година. Вече я карам повече от 10 години. Идвал съм тук в Сливен на всеки ретро парад с нея, повече от 10 години. И ходим по ретро паради с нашата група от ретро клуба от Ямбол. Ходим по ретро паради в Бургас, в Поморие, София съм ходил с нея. А имате ли трудности с намирането на резервни части? Всичко е на Ford Sierra. Ако ми потрябва нещо, на Ford Sierra са резервните части. То основно, да. Основно двигателя. То по ходовата част, то няма какво да се чупи. Там шарнирни болтове и т.н. Всичко е на Ford Sierra. До сега съм нямал проблеми. Върви се нормално колата. Да, автомобилът е купен от Англия, от завода на Бирмингам. 1988 производство, ние купихме 3 тогава, 2010-та. Този автомобил го взехме регистриран, за да може да регистрираме и другите, но българското законодателство така и не позволи, понеже не сме лицензирани производители. Нямахме лиценз и тая е единствената остана, която е регистрирана. Другите са без регистрация. Реално, които взехме с глобяемите. Тая беше в това състояние, само че беше маслено зелена, английското зелено. Вече тук я пребоядисахме и апгрейднахме някои неща.
Иначе колата е с техника на Ford Sierra, реплика на Lotus 7 и е от един от производителите на британския производител Robin Hood Sport Cars. Добре, това е Ford Sierra от 1992 година, последното производство на Sierra-те. Фейслифтова, 2000 кубика, пълна инжекция, 2 вала, много пъргав автомобил, 120 конски сили. За италианския пазар е бил произведен автомобила. Хубавото и специалното е, че е с климатик, който работи прекрасно и доставя истинско удоволствие от шофиране. Автомобила е ЛАЗ 452, бордови. Военен автомобил, висока проходимост, 4x4, използва се в армията за превоз на личен състав и оборудване до 1 тон. Автомобила го имаме може би повече от 10 години, като сме го купили и сме го реставрирали заедно с жена ми и участваме редовно на паради с него. Както виждате, и идейно сме се облякли. Имате ли трудности с поддръжката, с намирането на резервни части? Общо взето не. Не, той е военен автомобил, максимално така е направен, че лесно да може да бъде поддържан, ремонтиран в полеви условия и с минимум инструменти. Автомобил е при нас, мисля, че от 90-та година. Първо беше моя собственик, после баща ми го кара. Близо 30 години е в нас. Поддържаме го страхотно, реставрираме го и така нататък. Баща ми почина преди година горе-долу, но автомобила живее в него. Ето го. Здравейте, казвам се Христо Чубанов и от дълги години съм участник в ретро паради и най-вече в ретро ралита. Там ми е силата. Участвал съм в много международни ралита, остров Миконос, остров Тасос, остров Ивея, остров Корфу 2 пъти, Кожани Битоле, Истанбул, Анкара, Бей пазар, гръцкия сектор на ралито Пекин, Париж, Логано, Сърбия, Рали Адриатика и така нататък, и така нататък. Тук участвам по-скромно и това е в крайна сметка въпрос на възможности. Имам Москвич 407 и имам тази Волга, това е ГАЗ-21, трета серия. Автомобил, който на времето не се продаваше свободно в мототехника, имаха го държавни и партийни ръководители, директори на ДСО-та и така нататък, големи заводи, като частен случай. След това не знам какво стана, точно им ги взема, ги пуснаха на търг и станаха популярни в България. Иначе в Съветския съюз не може да се закупи такъв автомобил така от всеки желаещ. Трябва да бъдеш Юрий Гагарин, трябва да бъдеш някакъв заслужил артист, голямо име. Луксозен автомобил за времето си. За времето си много луксозен автомобил. Волга. И между другото и тя е и апетитна. Виждате, тя е наперена така. Защо е наперена? За да гледа къде има бензиностанция. Разхода на горивото зависи много от това кой я кара, кой я поддържа, кой я центрова и така нататък. Аз мога да се похваля, защото това ми е втора Волга и имам много хубав прибор, с който наблюдавам горенето вътре в цилиндъра. И се регулира докато пламъка стане син. И разходът е някъде 14-15 литра, си ги знае като оченаш. Не може да се каже, че е много бърз автомобил, но 140 км предостатъчни са. Но това говорим за максимална скорост, която не е препоръчителна за автомобил от 65-та година. Автомобила ми е около 35 годишен вече, както е старал, доста време го карам. От ретро клуб Бургас съм.
Иначе съм си ентузиаст, но клуба ни е в ретропарад, ретроклуб Бургас с ръководител Димо Джамбазов. Някакви подобрения да сте правили? Тук правил съм това е въздушен филтър, който е от Мерцедес. Въздушен филтър. Зимата го махам, слагам тръбата, което е за парното. Постоянно се идвам на ход с него. Постоянно е на ход? Колко години? Вижте от коя година? Да. 2016? От 16 години вече. 8 години идвам само на гъй и съм добре за сега. Не се притеснявате, че може да стане авария по време на път? Не, стане авария, аз съм пътна помощ, не е проблем. Каква е максималната скорост, която може да вдигне конкретно този, примерно на магистралата? С колко се окарате? 90-100? 100 може да се карам, но не го карам повече от 75. Повече от 75 максимум? Не го карам, защото иначе гори. Да. И карам си го нормално. Казвам се Момчил Габровски от София. Автомобилен инженер съм по образование, началник сервис съм на един от големите сервизи в София и се занимавам с това хоби от доста години. Член съм на Български автомобилен клуб Ретро. Имам колекция от няколко автомобила и редовно в годините съм идвал в Сливен. Обичам да идвам на това мероприятие и как? Няколко думи да ни кажете за автомобила, който е изложен специално днеска? Автомобила, който виждате пред вас, това е Волга М21 от 1964 година. Купих я от Силистра някога. Възстановена е в периода между 2016 и 2018 година и от тогава си е в движение. Правил съм си аз заедно с мои колеги и така стремил съм се да бъда в оригинален вид. Автомобилът е изцяло разглобен и изглобен отново. Да. А имате ли проблеми с намирането на резервни части? Това е така една от причините да се запаля по марката Волга, защото за нея все още в България могат да се намерят много неща. Ползвал съм още един автомобил за донор, а и тогава все още не беше проблем. Внасял съм си примерно някои части специфични, като волана от Русия, примерно пластмасите са от Украйна и така много неща съм купувал и от чужбина, които в България трудно се намират. Но като цяло моделът е популярен и за него има почти всичко. Печатницата ни е пообъркала малко номерацията. Здравейте. Безплатно круасанче, кафенце тук до колегите до нас. Здравейте. Здравейте.
Мат Томсън. Не, аз само. Вчера не може да махнаха радиатора, сложиха седмицата. Толкова и сложих с така запряла. Тя всичките... Избисваме ли? Haydi. Hadi hadi pay verin hadi.
И почваш да виждаш някакви древни разлики. Ето башата и не са. Защото те скапли не са него. Те скапли са от една три. Аз така и Она се по-малка капка. И барабана и различа. Той са го сменя. Па човек, тия Балкани, аз като почнах да правя големите 250, ти разбираш ли, че вземаш капака от там е спора. Браво. Много добре. Как да сме спора? Най-скъпата го града. Не, нямаше как. Той го натварих. И отворих старата ракия, отворих малко ракия. Мека бил се майче.
Моя някаква птична масло ми прави от тази страна. Не можа да го открия къде ми пусна. Ето ли окото ли? Това е така... Ако се звучи от вашите уста, обаче ако ми се случи на мен, ще си остана насред колето. Изработва билбордове, обемни букви, спортна реклама, предлага широко печат, сувенири и печат, тапети, хартини с канаваца, изработва метални конструкции, соти, метални полимерни, използва гаражни врати, всички видове нестандартни метални изделия, сетници, автоматични врати, нашите домакини, център парк Сливен. Огромни благодарности към тях. Те ни предоставиха терена на единствения граден общината комплекс, който свързва кварталите Българка, Дружба, Село и Сини камъни. Ритейл-паркът предлага на своите потребители магазини на световно известни марки, зелени площи, детска площадка, зона за отдих с ресторант кафе и голям парк с 362 парни места, разгънати на общо 24 квадратна площ. Тук можете да проведете на времето си. Рудни център Континентал Сини камъни. Отличен парцел на ретро-клуб и класик. За тях говорят клиентите най-добри цени за гуми. Перфектно. Това е най-краткият им коментар за гумен център Сини камъни. Нотариус Николай Колев. Канцовата гумите на София 12 вече 20 години професионална и точно техники за изработка на дадена. Вие име на един нотариус да припаднем.
Да, те те ги правят. Ей, бая, валя, обаче, виж особено отзаде. Да, бе, като да складете прав, ще да се отвършва при 3 години.
първия парад за автомобили се провежда през 1966 година в София. Сега искам да поканя за настроение, защото все пак е Лазаров ден и Цветница, най-хубавите ни пролетни празници, детско-юношески фолклорен ансамбъл Тракийче. Аплодисменти!